Здравейте и добре дошли в нашия канал. Тук ще намерите преразкази на книги, които ще ви спестят време, но ще ви дадат същността на всяка книга, като прилагаме правилото 20-80. В нашето забързано ежедневие много хора нямат време да четат цели книги, но искат да извлекат най-важното и полезното от тях. Точно това ще направим за вас. Ще ви представяме синтеза на съдържанието на различни книги, било то за личностно развитие, бизнес или чисто развлекателни произведения. Ще се фокусираме върху основните 20% от информацията, която носи 80% от ползите, и ще оставим на вас избора какви книги искате да разгледаме. А сега нека преминем към днешната тема. Правилото 20-80. Какво представлява правилото 20-80? Правилото 20-80, известно още като принципа на Парето, е една от най-мощните концепции в продуктивността и ефективността. Открито от италианския икономист Вилфредо Парето, основната идея е, че 20% от усилията водят до 80% от резултатите. Тоест, малка част от това, което правим, има огромен ефект върху крайния резултат. Например, 20% от клиентите носят 80% от приходите на една компания, или 20% от вашите задачи носят 80% от успеха ви. Приложение в личния живот. Нека започнем с личния живот. Представете си, че искате да подобрите здравето си. Според правилото 20-80, само няколко навика, като правилно хранене и редовна физическа активност, могат да доведат до 80% от резултатите за подобряване на здравето ви. Вместо да се фокусирате върху безбройни диети или сложни тренировъчни програми, съсредоточете се върху ключовите 20%, в случая храната и физическата активност, които наистина имат значение. Приложение в професионалния живот. В професионалната сфера правилото 20-80 може да бъде истински game changer. Ако работите по проект, който има много различни задачи, опитайте се да определите кои 20% от тях водят до най-голям прогрес. Фокусирането върху тези важни задачи ще ви позволи да работите по-ефективно и да постигате по-добри резултати с по-малко стрес. Как да го прилагате? Нека обсъдим няколко стъпки, които можете да следвате, за да приложите правилото 20-80 в ежедневието си. 1. Идентифицирайте важните 20 цента. Огледайте се и определете кои дейности, хора или ресурси допринасят най-много за вашия успех или щастие. 2. Елиминирайте или минимизирайте останалите 80 цента. След като знаете кои са важните 20%, можете да намалите или дори елиминирате останалите задачи, които не носят значими резултати. 3. Оптимизирайте времето си. Когато се фокусирате върху ключовите 20%, ще разполагате с повече време за важните неща в живота ви, като семейството, хобита или нови проекти. Примери за успех с правилото 20-80. Много успешни хора и компании използват този принцип. Например, в бизнеса, компании като Apple или Amazon се фокусират върху малък процент от своите продукти, които генерират основната част от приходите им. В личен план, успешни хора като Тим Ферис прилагат принципа, за да оптимизират времето си и да постигнат повече с по-малко усилия. Заключение. Правилото 20-80 е инструмент, който може да промени начина, по който гледате на времето, усилията и успеха. Когато се фокусирате върху най-важните 20%, ще откриете, че можете да постигнете повече с по-малко стрес и повече време за нещата, които наистина имат значение. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала за още полезни съвети и стратегии. Споделете в коментарите как вие бихте приложили правилото 20-80 във вашето ежедневие. Благодаря ви, че гледахте, и до следващия път.